Виж колко яко се събира царевичката в пликчето на паклан. Ти знаеш ли как се казват те? Как? Клик, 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 паклан. Точно така. Айде сега. Ще си правим неделни пуканки, неделна киновечер. Отваряй. Ей, тук трябва да изсипем сега пуканки. Лекичко. Дай да правя с пликчето ми, така ще има да се чеш много време. Държиш ли? Ако спускаш. Дали, то да ми ще е лесно да се снимай. Давай. Какво направихме? Безточна работа, майка ти дано не види. Давай, събирай. Какво направи, бе? Абе, какво направи? Това е положението, това ти. Какво направи? Сега трябва да спира, бе. Като мога то. Давай, събирай. Едното падна. Нищо беше го съберем. Събирай ги всичките, давай. Що съм? Ай, събрахме ги. Давай сега в машината. Изсипвай всичките. Ти ли ще я пуснеш? Да. Ей, да. Чакай сега поканките. Не бъркай в носа! Готови ли са поканките? Готови ли са поканките? Не бъркай! Пари! Готови ли са поканките? Готови са поканките. Сега, неделна киновечер. Що си сърдит, бе? Сърдит ли си? Не, нищо гледаш така сериозно. Кой ти става, бе? Идвай. Идвай да свалям, леко главата. Интересен ли ти е филма? Да.